Хемохимджи от Атоми. Здравейте всички! Аз съм Хаксун Ли от Colmar B&H. Хемохимджи от Атоми най-накрая на разположение в Обединеното кралство и европейските страни. Хемохим, който стана глобален, вече се нарича Хемохимджи. Днес ще научим всичко за него. Хемохимджи от Атоми. Хемохимджи на Атоми е единственият глобален продукт, създаден с технология на Атоми. Той е надежден продукт, разработен и произвеждан от Colmar B&H чрез обединяване на усилията между Colmar Корея и Корейски институт за изследване на атомната енергия. Въз основа на същата производствена технология, както Хемохим, този продукт е разработен със смесен състав от 3 лечебни билки с най-добри имунни свойства – Анджелика синензис, Лингуистико муфичинале и Пиени. Хемохимджи може да се счита за същия продукт, както Атоми Хемохим по отношение на ефикасност и ефективност. Съществуващият хемохим обаче е ограничен по отношение на лекарствени съставки, които могат да се използват в продукта в различни държави. Затова създадахме глобален продукт Хемохимджи, за да отговорим на нуждите на нашите клиенти от целия свят. След като поручихме начините как да запазим предимствата на оригиналния хемохим и същевременно да отговорим на глобалните стандарти, Атоми разработи нов глобален продукт Хемохимджи. За да се възпроизведе същата ефикасност, както на Хемохим, в Хемохимджи се използват ключовите лечебни билки – китайска Ангелика синензис, Лингуистикум чуансуин и Пиени. Въз основа на основните рецепти в билковата медицина, ние избрахме различни комбинации, за да определим оптималната комбинация. Сега нека разгледаме по-отблизо характеристиките на тези 3 лечебни билки. Първата е Анджелика синензис. Анджелика синензис е известна с това, че се използва в източната медицина. В миналото Анджелика синензис е била считана за много ценна лечебна билка в Корея и Китай. В летописите на династия Чоузин е записано през 1406 година император Мин изпраща на кралския двор 18 билки, включително Анджелика синензис, в замяна на бронзов Буда от Шзоу слънце. Тя има топли и нетоксични характеристики и отлични кръвоспиращи свойства, така че е изключително ефективна за укрепване на хемопоезата и имунната система. Вторият важен компонент е Лингуистикум муфичинале. В Донго и Булгам е записано, че Лингуистикум муфичинале облегчава кръвоизливите и повлиява заболявания, причинени от недостиг на кръв. Използвана предимно като кръвоспираща и тонизираща билка, Лингуистикум муфичинале напоследък привлече внимание заради имунните и антиоксиданти свойства, тъй като множество проучвания съобщават, че той е полезен. Третият основен компонент е Пиени. Корените на Пиени се използват като целебно средство от много дълго време. Споменава се в различни древни текстове, като Донго Булгам, Бенчо Гамгил, Хянкъл Джинсамби. По-специално той е известен със своите противовъзпалителни и кръвоспиращи свойства. Само за Бужур и Донгва Булгам са използвани над 200 рецепти. Чрез много тестове успяхме да потвърдим, че комбинацията от тези 3 съставки е оптималната комбинация за поддържане на имунната система. Какво означава нещо да е полезно за вашата имунна система? Имунитетът е система за самозащита на организма. Това е процес, при който човешкото тяло разпознава различни вещества или организми, нахлуващи отвън, като чужди и ги отстранява и метаболизира. С други думи, това е функция, която предотвратява навлизане на вредни бактерии в организма. Имунният отговор може да се раздели на вроден, придобит или адаптивен. От раждането си човек има вроден имунен отговор. Той отговаря за да унищожава чужди вредни организми или субстанции, дори без предишно излагане на специфични антигени. Така още се нарича вътрешен или неспецифичен имунитет. Белите кръвни клетки, ангажирани в вродения имунен отговор, са клетки с фагоцитни способности, като неутрофили и макрофаги. Тези клетки обикновено се характеризират с широк спектър от функции, независимо от вида на атакуваната клетка. Придобитият или адаптивен имунен отговор е имунитет, който се развива чрез обучение и памет след раждането, също известен като специфичен имунитет, тъй като лимфоцитите действат срещу специфични антигени. Адаптивният имунитет запомня специфични свойства, след като вече е бил изложен на въздействието, така че следващия път, когато ги срещне, отговорът на имунитета се усилва. Адаптивният имунен отговор се разделя на хуморални имунни инфекции, включващи Б лимфоцити, и клетъчни имунни реакции, включващи Т лимфоцити.
Когато тези имунни отговори не работят както трябва, може да се развият автоимунни заболявания, като лупус и ревматоиден артрит, които атакуват собствените ви телесни клетки. Имунният дефицит ви прави уязвими към вирусни и бактериални инфекции, а в тежки случаи лошите функции на имунните клетки могат да доведат до състояния като рак. По този начин имунният отговор на организма предпазва от инфекции, причинени от патогени. Нахлуващи отвън предотвратява алергични реакции към вещества, които са въведени, но не са вредни за тялото и включва регулиране на възпалителните процеси. Следователно, имунната система отговаря за най-важните функции на нашето тяло, за поддържане на физиологичната хомеостаза. Ето защо разработихме HemoHim-G. HemoHim-G е първокласен продукт, направен с екстракти от Angelica sinensis, Linguisticum officinale и Bonjour. Това е естествено свързана с здравето източна медицина, съдържаща лечебни съставки, които растат в природа и са подбрани и извлечени без модификация. Основните съставки на HemoHim-G, Angelica sinensis, Linguisticum officinale и Bonjour са традиционни лечебни билки, които се използват широко от древни времена и тяхната безопасност е потвърдена от многобройни национални и международни научни трудове. Ефикасността на HemoHim-G е потвърдена в широк спектър от научни списания и статии, които са потвърдили ефикасността на всяка лечебна билка, а института Colmar BNH е потвърдил, чрез изследвания на индикаторните съставки, че няма разлика с ефикасността на HemoHim. За да възпроизведе сертифицираната ефикасност на HemoHim, Atomi управлява всичко, от събирането на билките до производството на суровините, по същия начин както HemoHim. Това се осъществява в съоръжения, които са приели на фармацевтично ниво GMP система за управление. Тя гарантира, че целият процес от събиране на продуктите до влизането на продукта в склада се извършват под сериозно стандарт за качество на продуктите. Допълнително за продуктите имаме установен контрол, който кореспондира на индивидуално сертифицирани функционални съставки и продукти. И произвеждаме индикативни изследвания на съставките, анализ на опасни вещества и микробиологични тестове. Ние вече имаме множество национални сертификати, като GMP, HACCP, FSS, ISO и продукти за зелени, които могат да бъдат само при спазване на сериозен производствен контрол на качеството. В допълнение се подготвяме да получим глобален сертификат за функционалност и безопасност. Atomi HemoHim-G – това е надежден продукт, произведен при спазване на най-високите стандарти за качество и хигиена. Така че може да го консумирате с увереност от малки деца до възрастни. HemoHim-G за здравословен и активен живот. Очакваме вашия интерес към HemoHim-G, който ще защити здравето на членовете на Atomi в Корея и извън нея. Благодарим ви! Преводът е осъществен от Atomi BG Академия.